Здравейте всички ме гледате, аз съм Прикроля и днес играя в един сървър. Не го знам какъв е, дали ми го шава разстояние. Тук сме и шава разстояние, но... Ой, е. Знаем, че нагледаме. Аз съм прото и не. Да, има някакъв кастега, обаче. Има някакъв кастега, само че има някакъв... Моя скин е яко, моя пръска. И да, с друг скин съм, защото някой ме копира и скинът ми в Прикроля е регистриран. Абе, проксен си напиша паролата ни... Мисля, никой никога няма не познае лунито. Това е даже. И аз да ходим да събираме дърво. Аз събирам дърво вече. Да, къде си пак това? Аз съм надалече от... Аз съм някъде надалече от спауна. Знаеш, той ти го казва, аз ти кажа много ти. Който с една моя вятка. Ей, щом аз играя тук, ще се развием от тук. Е, деда имах много бонус. Кой е на коне, аз? А, да, тук сме на 6. Беше лош чупа. Беше лош чупа са момчета. Така, и някакъв презерватив. Аре пак да ги наричаме така. Да. Да, като играхме... Като играхме в Phoenix Craft. Беше много яко, ба. И аз първият ми сид. Ще направим ферма за сидове. Аз събирам сидове, да, и звените зла, които има просто... Как се наричаме паяците? Паяците май не сме ги наричали. Да, ние тогава се скъсахме. Си смеем, помниш ли? Да. Не можа... Да, ти зомбитата, по принцип... Не, не зомбитата, а това... Вендермайк се бил, бе. Помниш ли, когато те нападнаха скелет и викаш, а, помощ, помощ, два да, презерватива ме нападнаха. Аз не можах да си поема дъх от този смях. И да, ако не чуете гласа, това не е истинския ми глас. Да. Да, не е да ми звъни телефона. Не звъни ми телефона. Оф, имам с полив на се и сега мързи да ходя си и тук. Така че ще ги издухам в края на клипа. Е, ако някой знае, от някой от вас знае как си спора фейскам, ще тя да спора. Всъщност не, никога не бих сложил фейскам. Защото един път пробвах, само че не се видно. Под към камера се видно. О, да, как искам да съм супер развит. О, е, спринка ми звънна. Не, да и там съм. Дрогата му е дошла в повече. Да, бе, я бе, бе. А, говориш си, едно ще съм опил, е, брат. Що е? Ами викаш, телефон ми звъни, това ми звъни, майка ми звъни, о, не. Да, бе, майка ми, точно майка. Уу, намерих тук, трябва да се ще оттърпа. Е, брат, намерих идеално място за нашата къща. Трябва да почнем от спана. Аз трябва да си направя печка да си изпека пържолите. Я, пич, я, грязо. Човек, ай, да ми кажеш къде си. Защото малко трудно стана. Ще си... Хома. А? Бе, как ще стигна до там и къде сега? Още не съм направил хома. Сега ще направя печка да си спека тъпите пържоли. Да, обаче как си телефонна? Я опитам се да се тъпо до мен. Обаче аз нямам да си поям телефонна. Да видим дали изобщо има телефон. О, брат! И здай, господа, малко ще прекъсна клипа. И сега се връщам.
така отново сме тук. Какво да напиша в чата? Ще почнем да спамя. Няма телепорт ли на майна? Спамя и ме кикнаха. О, да! Така отново съм тук. Позирах клипа заради тъп. О, брат, тук има бахтиякия плъгин. Като трепа някакъв монстър и ми дава допълнителни сърца. Това е много яко. Няма да ми дава майпито на този як сервер, защото е прекалено як. О, ще намерят си го. Човек, натискам клиента. Ето те, брат. Ех, най-после. Какво правиш, бе? Купи ми пелено, бе. Ще има... А, пристани, бе! Извинявай. Ищ, то трепа. И сега като... О, да, лага ми изведнъж изчезна. А, брат, предлагам ти да си направим... Къща някъде, някъде от тук. Бле, може да се телепортна от тебе? О, да. Колко време в клипа? Какво? Колко време има в клипа? 7 минути и 30. What the fuck? За клипа... Ма ти домашно. Не, после съм на урок. Отивам в друго училище. И за това да напредна. Брат, предлагам ти къщата да на ние и тук. Това ако не може, ние на тази бъдеща. О, да. О, намерих камък, аз съм това. Оф, аз имам 34 камък. Какво прости, ти си про, и аз не съм про, лата. Какво? Ти на лаптоп ли си? Що? Защото чувам ти цъкаш мишката яко. Той е нюк, наверное. Пък защо муличката ти? Чуваш ли музичката? Не. Но все пак я чувам, не му казвайте. Човек, нали знаеш, че те чувам? Аз не знам пък. О, шикът, трудно нормално. О, да! Какво съм про? Що не сложа по две купчета? Ми се къса душичката. Абе, човек, ти си пълно по-посто. Абе, да погледнеш. Аз какво съм? Така, време е да се направим епичната фермичка. Трябва да спирам клипа, дами господа. Добре, това беше мен. Аз бягам при кролер. Тук с мен беше Шала 101. И довиждане до следващия клип.